Господа са подвижи за оркестъра. Браво на господа, браво! Брой. Хиляда от родителите на булката Иван Каспара Сонашов, специално за Иван Каспара. Иване, бай Каспане, бъдки котини, скупуваме бъд. Иване, бай Каспане, бъдки котини, скупуваме бъд. Благодаря оркестъра, то вече няма време. Така, живи и здрави, страхотни сте. Така. Браво, господи! Така, братята при мен тук на младоженеца. Знам, че преча, обаче. Сега. Така. От Тило дарима първо 150 лева. Брата. И още 50 лева за едно горчиво, общо 200 лева. Аплодисменти и горчиво. Така. От най-малкия брат Валю. Дарява 100 лева. $50 лева за един кичек зелена салата. За сега станаха 150. Пуснивате. И така очи 50 лева, до тук 200. Младоженеца да играе на един крак на барабани. И този човек стане без крака за работа. Левия крак го заболя човек. Долу, за 100 лева ще смени другия крак. И 50 долу. Така. Бабата. Бабата на младоженеца. Даря ги с 200 лева. Повече здраве, мир и щастие да се обичат цял живот. Аплодисменти и живей здраво да бъдеш и ти да ги подкрепиш винаги. Така, сестрата на булката да добавя тук при мен, по-близките и след той карам поред. Тръгвам по масите. Всичко съм заключил обаче. Пак, да, пак. Така, от сестрата на булката първо 50 евра и продължаваме с кючек. 50 евро, после вас. Още 50 за горчиво, 10 секунди на ключек на барабанието. 10,
120 евро. Значи станаха 120, превод 260 лева. От сестрата на Бухта и съпруга. И тези 20 бяха, бате, да вземеш жената на ръце и да направиш една обиколка тук. Цял живот да я носиш на ръце. Айде, цял живот да не. Айде. Ей, 20 му даваме на пот и 30 на спред. Той сме снесен по вземи. Така. Други има ли? И пакет аплодисменти за страната на булката. Така, очакваме тук при нас бабата на булката. Така, добре. Така, чича на булката, малкият късман, 200 лева. Аплодисменти. Баба ги надава 100 лева. Пусти малко, особено. За баба ги. Баба ги на сайта парина, тъпака турта, супер лапурта, баба ги на сайта парина, тъпака турта, супер лапурта, турта на мамо, тъпигай, тъпигай мам, пенсъркай, о, ти, баба ти ляща, о, ти, брат мали ляща, ей, живе здрава, баба ги мам. Така, сега, 20 лева Горчило за бащата и майката на кръстника. Майката и бащата на кръстника Горчило. Да станат право. Минчеви. Айде 20 лева Горчило. Айде. Дава 50 лева. Браво! И здрави. Върчина там 120 лева карамело. Върчините от друга карамело 120 лева. Аплодисменти. Браво! Така, тук приключихме, не? Гледаме на тази маса. Ява Станко от Слънчево. 50 лева. Живлезав. Сой 20 от тялото от Никола Козево. Цялото на младоженеца. Велико, дядо Велико. Къде сте за младоженци? От Вуйчето. И 150 за Чулука, за Горчило. Айде! Лелята на младоженеца от Никола Козлево. Лелята на Столя. Правете, приключили сме тук и живи здраве от време. Първо, айде тук да гледаме. Тук, Австрия. Лелята на кръстника и братовчетка на младоженеца дава 200 лева. Добре. И от Миро 100 лева, който е в Германия. Ще го се обадим после. Съблюдавам, ще го поздравим за на песен. Поздравим. Ще го поздравим. Така и живи и здрави. Там сериозно не е. Ама трябва да го меташ на саксофона. Давай, влизай, ма. И сега гледам. И тук ще е звучи. Така, от Бричера Ивано Гевне и неговата съпруга. 100 лева.
20 евро. Кръстника и кръстничка вън тук на масата да играят. Кръстника и кръстничката на втори път. Ето, излуги ми кръстничката. Дай още един стол. Още 20 евро. Стига е. А чуят ли това? От предложената на Ел Столева. Значи и 5 лева, в момента с младоженеца да играят кючек, цаки, цаки и мачи кларнета да дойде тук да е гърната. 5 лева, да ги заврем. Как, обаче за 5 лева Саксън идва бе. Keine Chance, keine Chance. Keine Chance. Okay, gut, kein Problem. Айде, приготви се. Айде, да мъжам, видите? Добре. Благодарим, по-кратки са ръчете, защото няма време да ви. Така. Столева причина за Горча. Само Лепизов. Вете от Баня от Селската. Няма ли знатър? Той после ще направи. Така. Той да дава 50 лева, стартирва. За няма жена, пиво и умена да заграят един кичек. Айде. С младоженците. Благодаря. Още 50 от мета. И даря 10 декара море. Къде? Долу има излъз. Няма да казвам на море. Окей. Да се направят бедена фирма, като се върнат от Германия. Се върнат от Германия, се направят. Искам да им подаря още 10 декара море, им подарявам. Имаме излъз, няма да кажа на къде. Когато се върнат от Германия, да си направят медена ферма. Видена ферма. И също така ходят турка с неговата жена да е стане да изиграе един кишек. Браво, браво, браво! Хватит на
Бошко и Снежана. Приятел на младоженеца Бошко и Снежана. Трътката. Дава 150 лева. Сватовете да правят горчило на саксифон. Кои сватови? Двамата сватови. Дава 150 лева и сватовите да правят горчило на саксофон. Да става. 150 лева. Чакай да са фалшиви. Добре, са ли са фалшиви? Добре. 150 лева. Горчило сватовите. Къде са? Доволно ли? Доволно е. Така? Alles klar. Alles gut, ne? Alles gut. Така? Дава 100 евро 20 лева за кичек. и 20 лева за кючек. Айде, пуснемате! Благодарим. Така, на младоженеца 150. Браво. Браво, жив и здрав. От Бърдовчета Белин 100 лева. Живи и здрави. Здрави. Така, тук е насам. От Деня Деска на момчето 50 лева. Жива и здрава. На Иван Минчев, майката 50 лева. Жива и здрава. Иван Минчев. Така. Бъртовчетката на родителите на момчето. Семейство Валнари. Семейство Валнари. Даряват 100 лева. Даряват 100 лева. И 20 лева за един кичек. И 20 лева за един кичек. Ще дола. Няма проблем. Така, живи и здрави. Продължет на момчето Дело Райко. 90 лева, жив и здрав. Така. Иво, как колко оркестъра, колко честен. Да се живи и здрави. Така. Аплодисменти за Вод Кръстника, жив и здрав на Бърдовчетата на дома от Девня. 60 лева, жива и здрава да си. Семейни приятели, Пинко и Тошко. 2 лева. Добре, 2 лева да играе ти кичек. Куби 2 лева да още. Дай ти един кичек за 2 лева. Ще 8 лева резко. 8 лева резко. Искам да играя трите стъки с младоженеца един кичек. Така, 5 лева, 5 лева, 1, 2, 3, 5. 5 лева, трите снаки да играят един кичек с продълженеца Влад Валио. Помпа, сакс, ре, айде, трите снаки.
Салто и ти ги няма всички тия. Къде са? Абе, не ги знам, ако Ядоте, Едните сатови са. Само едните са станат. Едните сатови. Добре, Вземи ги тук. Добре. Тук да са. Сватовете да добавят тук привет на Дансига. Дава още колко дава им бате? 1 лев. Още 1 лев. Да играят ръченица. Да играят ръченица. Аз му дам 5 лева, това да играе. Добре, после пак ще бъдеш, после. Айде малко ръченица. Браво, страхотни сте! Още 5 лева. Още 5 лева. И... Кажи ти нещо, Ядинко. Едно горчо! Браво, живи и здраве! Малко е. Малко е за 5 секунди на барабани. Пускай! 1, 2, 3, 4, 4, 3, 5. Айде! Браво! Чилинко, че е в прати, са ни Опа, секунда. Свако Веско, Лилия Гина от Германия, 100 евро. Живи и здрави да са. Така, до Девера стигнахме. Чакам, брат. Мимо от Гърция. Братовчетка. Плюс майка и баба Василка, която има рожден ден. Утре Морген. Поздравявам младоженци и младоженките. Ги поздравява от нас. Поздравява ги младоженците и ви ги поздравявате от вас, така ли? Че утре имате рожден ден, да са живи и здрави. Така, камерата с телефон, така. Стигнахме до Девера. 50 за едно горчу. 5 секунди на барабани. Айде. 2, 3, 3, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 5. 2 часа занимаване имам. И още 60 от Девера. Кръстниците на стола, едно горчу. Покажи на тия хора как са. Айде, бат. И да чух се малко. На стола горчу. Те как няма пуснат? Родителите на младоженеца те да направят горчу, имаха платени 150 лева. Сукай! Кръстник! Тук пред тях те хората не са видели нищо. Ще ги върнете! Ще ги върнете после. Горчу! Да минат малко, младенца. Айде, стига! Браво! Айде, малко деца има 10 евро. Сега дойде до нас вече, а? Тук съм вече. Браво, кръстник. Повече, ако има нещо, ще се обади. Нямаме повече. Значи, какво да стои Така, отчет на младоженеца дава 10 лева. още 10. И още 10 станаха 20. Аз не стана. Аз не мога да смятам. Аз толкова знам аз. Кръстичката тук на един стол, от нас да играе на един крак. Кръстника и кръстничката тук на един стол да играят на един крак.
богат. Още 20 лева. Подкъсника. Под кръстника и той да заповяда тук на дансика да играе един кичек с жена си. С жена си. На един крак иска, на един крак. Благодарим ви, живи и здрави. И 60 лева станаха. 200 лева май станаха. Май 200 лева станаха. От причина Курчул да направите. Този път 6 секунди. 6. Ти број. 5-6. Стига. Така е. Живи и здрави. Как да дадо, брат? Корнета? Добре, минавам после. Той ги варил по 20. Приятелско семейство, 60 лева от Митака за малото семейство. Така, кючека, помпа. Родителите на младоженеца да играят на дансика. Йош Десля. Вратата на младенца направи Курчул с... Така е едно Курчул, родителите. Още 10 лева. Сега се е паднал обаче. Давай. Айде, браво. Така. Айде, много. От семейни приятели Тошко и Деса дават 50 лева и 10 лева за Курчул за младоженците. Браво, благодарим. Чак. Как ще забравя? Къде корета? Така, 20 лева корета. Салюка. Айде за трубата, братя! Младоженеца долу може да се Ще отзапаме роката. По-добре плати ми хотела в Францията. И кръстници, искат 20 лева Курчул долу на земята. Се отзапат. Костюмите са почетни с темпесения, брат. С лъжата, с всичко. Добре. Така. Много работа има така да кажа, няма всичко. Окей, до сега 20. Общо 70 лева. Се живи и здраве. Още 70 са живи и здрави младоженците. Жив и здрав ти, Владе. Така.
По-малко, по-малко. Братовчери от Старо Ряхо. Обърнете внимание, братовчери от Старо Ряхо. Семейство Михайлове. Улица! Улица. Селева, кръстника да вземеш наси ръце и младоженица да вземеш. Така, 50 лева, кръстника да вземе жена си на ръце и младоженеца да вземе неговата жена на ръце и да хвърлят по един гюбек и тъй. За 50 лева. Заповядай. Продължаваме с Старо Ряхо, семейство Михайлов. 20 лева за младоженица. 20 лева за младоженеца. Горчо. Младоженец. Младоженец. После си говорим, бе. Трети път. Горчо 20 лева. Ох, ще ме издете ми днес. Горчиво. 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 Браво! Браво! Продължаваме Старо Ряхо, улица Бузлуджа 30. 10. 10 лева специален поздрав, Бад Васко и Пенка Дона, един ключек да изиграят. Бад Васко и Пенка Дона! Така, няма го. След малко, като дориш на Бранко Чека, ще го повторим. Един специален чек за Радко и Дора от Старо Ряхо. За цялата компания 10 лева, един хубав кючек корнет от място, така горе. Айде, бате една минута, давай. Дай сега време. Браво, младежи, живи здраве. После ще има, бате, няма да има време за игра. Коля Стела, комшина, малко семейство. 100 лева, живи и здрави. Без Горчево, браво. Браво, те ги заболеха устите хората. Така. Безработните от Германия. Безработните от Германия. Приятели на младоженеца. Приятели на младоженеца. Дарява 2 евро. Дарява 2 евро. И 98 за Горчу. И 98 за Горчево, това означава 100 евра. Горчево. Айде, заповядайте. С. Благодарим. Браво. Аплодисменти за моето семейство. 180 лева. Аплодисменти, жив и здрав. Без ключеци, без нищо. Така, тук съм пропуснал някой. Ама ти даже не си почнал, кога да пропускаш? О, ето, виж как черна стъгната е, така. Така, 20 лева за оркестъра. Бяла роза. Едно хоро, да направите. 3 минути, 3 минути.
лева. Благодаря оркестъра, благодарим. О, си. Така, 100 евра и 100 лева български, да сте живи и здрави. Да се множат като цигани. Да се множите като цигани. Много деца да правят. Много деца и повече майчински и семейни. Няма повече момичета, защото... Така и ви да сте живи и здрави. И ви да сте живи и здрави. Аплодисменти! Радо, Димо и Коко, тяхните половинки, 200 ля, даряват моето семейство живи и здрави. И още 10 лева двамата близнака да станат с тяхните половинки. И още 10 лева, двамата близнака да станат с тяхните половинки на дансинга. Да не се правят на луди, защото да не става филм. Веднага така. Айде още 10 лева, заповядайте. И още 2 лева. Малко семейство Горчило. Болката се сваля. Петю Майски с семейството. И Петю Майски със семейството си още 100. 10 лева за семейството на Касмана за един кичек. И 10 лева за семейство на Касмана, един кичек. После. Гошо отдевна и веса. Гошо, векнато, отдевна и веса, кафе машина, кафе машина е нещо друго има, да няма бомба нещо, честно. Кафе машина е, Гаранцията го мене. гаранцията е в дневна, ще им се сватва да отидем взем гаранцията. Кафе машина, 30 лева за горчу. 30 лева за горчу, 10 лева за викача. 10 лева за викача, Ще ми дадеш да изпия една песен после, не? после, като свършим, ще дам. Нека той да пие, после да... Колко ще пее, после ти спи. Ще има време, разбира се. Така, жив е за да си нещо друго. Едно горчило направите специално за Гошо. Горчило! Горчило! Браво, браво, браво! 20 лева за горчило. И пак за горчу. И пак за горчило. Значи, ви на първото 20 горчило не правите, нали? Айде сега, три пъти. Айде сега. Три пъти. Така че вторите 10 лева са за майката и бащата на булката да прави чучу. Не, така казва. Давай горчило, шефа казва. Давай, мъж. Тя да ти купувам един пакет електронен. Айде. 3 пъти. Браво, браво! Браво, живи здрави да сте. Така, 20 лева или пърски чек. Иван Касмана да играе кичек с... жена му! Пърски чек! Това семейство добре ли? Се, първи човека. Грешката е твоя. Така, моя грешка, разбира се. Лопен съм, код как ти прави. И още 200. От братя, добре ви. Живи и здрави да сте учена. Браво, браво. Всички сте от семейство. Така. Тук приключихме всичко 6. Така, на здраве, допълнително на здраве.
Как скажи? Ви объркам имене, че. Но на имене му объркам. За първи път. Ането и Митко, Ането и страта на кичек. 120 лева от двамата лоскорци. С кичека барабан. Кичека барабанки да играят сестрата на булката И мъже. с мъже. Айде, сестрата на булката, мъже и булката. Иван има Горчило да направи бързо, Горчило. Иван Горчило направи. Горчило и Горчило и Горчило, пълен оркестъра. Сей! Така, живи и здрави да сте. Милените Олона, приятели на Газмана, 100 лева! Живи и здрави! Всичко наред, да съм пропуснал някой тук, не, нали? Така, ако има нещо, обаждайте се, тук съм до 7:15. Комшийка на булката дарява 20 лева, родителите на булката да играят един кичек. Айде, Газмане! 20 лева, 20 лева! Благодарим ви! От роките от Аксако, американеца, поздравява Чипи Чипика, 80 лева, скичека лампата, се опитам какво да бъде. И 20 лева за Горчило, моя комшиката от Аксако, кръстичката, от Рокито. Така, хубаво е. Где са парите? Че искат тия мъди сега. Роки! Така, 100 лева, аре кичека, сол минор, щит лампа, пред лампа. И Черно море, много е добре, на баба ми те парите взе. И Черно море, много е добре, на баба ми те парите взе. Питат нас ко, питат момент, кома casa и отраje. Питат нас ко, питат момент, кома casa и отраje. Вика каза стъпали на васа, парика не пите на вас. И Черно море, много е добре, на баба ми те. Ама. Така, бъде оркестъра. След това ще ги правим всичките песни, само да свършим, ако има още някой. Земля мръдни пьяне вода.
Oh,
Esta
Spune
Sözüme
ръка за ръка, младото семейство ще разреже парче от тяхната сватбена торта. Заповядайте, моля, за прибори от персонала. Ще изчакаме минутко. Без водички, разбира се. А след това, следващите парчета, те ще се изберат колко, ще бъдат предназначени специално за двойки, на които пожелават да последват тяхния път. И така, аплодисменти за нашите младоженци. Заповядайте, разрешете тази сладка и вкусна торта. А който не е видял, още веднъж горчиво! Горчиво! Поздравете тази торта. Вашата целувка е сладко сладко. И така. Сега да видим кого ще извикат младоженците. Двойката, която също иска да последва и те да сключат брак или те да играе на свирим тяхната сватба. Кои са те? Кръстника и кръстницата ще заповядат пред вас. Аплодисменти за тях. Ще къде се забравят с това сладко парче? А така, дай! Коста по така, кръстника! Прогилима! Няма вечеря, кой го карпи? Върни си парче на торта поял! Върни друго парче! Върни едно парче торта! Върни парче торта! Тошко и Сиса да дойдат. Тошко е Сисито. Що ли бе? Отцапе, малко. Що ли? Кой пайте си рейки? Те се само. Те да се капат, гледай сега. Айде горчиво сега за Тошко и Сисито. Това са, благодарим ви. След малко ще вкусим от сладка, красива, прекрасна торта. Това да е такава благодарна нашата булка. Атака! Браво! Ивелин и Дарината дама също. Това не се чува.
Дай, да вплъта, бе. Сестрата на булката да дойде, сестрата. И бащата. Красива. Бащата на булката. Бащата на булката. Бащата на булката. Yeah.